Ко става, хора, аз съм Далбро Килер 2014, днеска сме в PvP България PvP. Мисля сега да играем малко на PvP. Сега бързо слагам си Diamond бронята и мисля, или тук имаше много диамантини, да ги видя колко са добри. Тъй. Добре, аз надам по-късно да отида при тях. Сега ще отида в дупката да правя малко килчета. И веднага скачам. Пия се спидката, стренката, така, едната друга и директно скачам. Серверът много лаги, не знам защо, но много лаги. Да проверим има ли някъде хора. Така, тук има Ел робот. Убихме Ел робот. Тук сега Дани. Ела, где бяга моето момче, где бяга, пак ще умреш. Лагна много лаги. Не е добре. Добре, аз какво ви казах, той ще умре скоро време. Добре, ти умря, да видях. Тя се изпразня. Много... Добре, ето това ще го покажа на Crossfire, да го види това клипче. Тък му сега да ги изненадам. Ще им кажа да кажат хай на YouTube. И да видя дали ония ще садни. Добре, имам хубава глава. Сега прибера в Ender честа. Добре, бокуците ги свърлихме. Сега ще напиша да ям. Малко да ям. И пиша кажете хай на YouTube. Така, казахме да ви кажат хай. Добре, стринката и спидката ми свършват. И си ги взима от Ender честа. Пия се стринката. Пия спидката. Мисля следващия епизод да ви покажа хомето ми, че сега не ми се занимавам много. Това ми е първият епизод, дето ще го правя в PvP България. Реших тук, защото сервера много ма заребява. Много готин. Тук веднага скачам на Итоя, на Ел робот, че му се прави на добър. Его, той умря. Его, виж, аз, ако не сте забелязали, половината ми тим е в топ 15. Много лаги, бе. То сървърното, много лаги. Преди не е лагил толкова. Добре, някой дали идва. Добре, то си идва. Тук Его пак Ел робот. Добре, оставам го избяга, защото съм пълен с бокуци. Се качва, тук те си ги свърля. Тъй. Пълен съм с бокуци. Его аз ги свърлям. Готов съм, фърли ги. Стренката още... Аз ще играя, ето и още, докато ми свърши стренката, като ми свърши. Ще спра клипа. Добре, що ни... Его. Ела ми Ел робот. И пак бокуци, няма ли някой с Дайма да дойде тук да направим нещо хубаво? Добре, той ми е от тима, той ми вика да скачаме в дупката. Аз ще му кажа да дойде, аз няма да го убия, защото той ми е тим. Добре, спидката, стринката ми свършиха, правя последни битки с ето този приятел. Ули, ще му би. Ай! Добре, няма нищо. Мисля за това да е клипа. Изведнъж в последния момент ме убиха, но няма нищо. Това ще е клипа за днеска и чао!